едно отдолу бележчица да се пише, че това, което четете е за забавление. Не е нещо, което, не го на което трябва да вярват. От друга страна има изследвания, които казват направо си вярвайте, нали? И това са всъщност жените като основна целева група, защото се оказва, че жените, колкото и да твърдят, че не вярват, те да вярват и още как. И предполагам, че като излезне в статията, ще имате възможност да прочетете, но по принцип тук пише, че нали, доста голяма част в въпросното изследване, разбира се, са си избрали начина на поведение, защото са повярвали на това, което пише в хороскопа. В този смисъл не смятам, че това е съвсем така безобидна, как да кажа, закачка. Има хора, които и вярват, и други хора, които се възползват от тази вяра. Съответно, хората, които се възползват от тази вяра, биха могли да бъдат хората, които пишат тези хороскопи и те най-вероятно имат някаква конкретна цел. И тук се връщаме вече за темите, които се появяват в хороскопите, които са най-често дискутираните теми. И още Адорно го е казал, че всъщност основните теми са пари, любов и така нататък. Най-вече пари и любов. И то в тази последователност. Така че тук беше връзката между хороскопите, пък астрологията, пък кралете, пък царете, пък шейховете и всъщност накрая да завършим с нещо скучно, като любовта както е представена в колонките. И всъщност това е последното нещо, което искаме да кажем заедно с Людмил, че измеренията на любовта в хороскопските колонки, както се казва, и в английски, и в български женски списания, което е горе-долу моята целева група за това, което изследвам, е доста прозаична. Това, което извадих като картинка, беше един Космополитън от 2011. Това е британската версия. И всъщност това ми беше така като визуален образ. Какво всъщност е любовта? Двама души прегърнали се, щастливи и доволни. Независимо от това какво пише вътре, това е съобщението, първото, което виждате, когато отворите на тази страница. Може да е разнообразна, може, както живота е шарен, така и хороскопската страница също е шарена. И така, заиграх се с този роман, защото напоследък е доста популярен. Но това е, което така на първи прочит бие на очи, когато става въпрос за любов и начинът, по който е представена просто чрез самите текстове. От една страна говорим за романтиката, нали, в романтичните отношения между, надяваме се, все още мъж и жена, но това не винаги е ясно. Така, споделени чувства, красиви моменти, всичко е любов и точно тя е онова, от което имате нужда. Нали, колко му е да прочетете едно такова съобщение, да си кажете, днеска вече ще ми се случи. И да послушате